Здравейте, приятели! След предното видео, което беше послание от Вселената и което се оказа резонира на доста от нас в настоящия момент, реших да направя още едно видео, с което се надявам да добием малко повече полезна информация за това, което ни предстои през този месец и за това, което преминаваме. Не случайно казва, че април е един много силен и катализиращ момент. Време, през което ще се случат много повратни моменти за немалко хора. Много стари неща ще си отидат, много нови ще започнат, но колкото и дискомфортно това да звучи, винаги промените са за по-добро. Така че понякога ни се налага дори много трудно, с много усилия, да излезем от зоната си на комфорт, да се разделим с това, което вече не ни служи, не работи за нас и не ни резонира и да продължим към своята нова обновена версия, надяваме се по-добра версия. И затова не трябва да се страхуваме от промените. Те всъщност са много важни, много ценни и добре дошли. Тоест трябва да ги приветстваме с благодарност. Колкото и да е трудно това в кризисните моменти. Но, както казах, април е моментът на истината, ще се разкрият много неща, ще трябва да направим много съдбоносни избори. Нека да го направим с осъзнатост, с вяра и слушайки вътрешния си глас, че това, което ще направим, ще бъде най-доброто за нас и за нашето най-висше благо. Нека се опитаме да изолираме себе си от всички външни гласове, които ни заобикалят ежедневно, които се опитват да ни кажат кое е най-добро за нас. И ние много често се влияем. Истината е, че трябва да можем да оставяме насаме със себе си, да се свързваме с себе си, с чувствата си, с емоциите си и да може да намираме най-вярната за нас истина. А тя винаги е една вярна за нас. Може да не е за някой друг около теб, може да не е за някой друг близък твой човек. Но това не трябва да те кара да се примиряваш и да живееш в заблуда и в лъжа. Сега ще попитаме картите какво трябва да знам за тази връзка в настоящия момент. Която и да е тази връзка. Тя може да бъде с вашия партньор, може да бъде с вашите родители, с ваш приятел, с ваш колега, с ваш близък, но е връзка, която в този момент е актуална за вас. Важна е, носи определени усещания и искате да разберете повече защо това се случва в момента. Така, нека да разберем повече. Нека това видео намери хората, на които ще им резонира точно в този момент, в който чуят посланието за тази връзка. Нека да видим какво е то. Какво трябва да знам за тази връзка в настоящия момент? Добре, картите, които се падат, са вау! Какво трябва да знам за тази връзка? Добре, мисля, че това е достатъчно информация. И да преминем към тълкуването. Така, какво е първото, което ни се даде? Какво трябва да знаем за тази връзка? Очевидно, тук става въпрос или за дълга връзка. Някоя наистина дълга връзка, стабилна, която продължава от немалко време. Или тук става въпрос за събиране на сродни души. Нова връзка, която обаче се движи по-бавно и постепенно, т.е. отнема време за да се развие. Но колкото по-бавно става, толкова по-сигурно е, че двамата души създават нещо стабилно. Това ни се разкрива с двойка чаши, която е картата на хармоничните връзки, на сродните души, хора, които се срещат и събират наистина по любов. Това е една от най-красивите карти. Рицар, Пентакли, той отразява материята, той се движи бавно, методично към създаване на една стабилна основа. Така че тук може да говорим или за връзки, пак казвам, които са от повече време и имат определено една създадена стабилност, или за такива, които започват в момента, но се движат към създаването на тази стабилност. Предвещава хубави неща. Какво друго трябва да знаем за тази връзка? Каквато и да е тази връзка, тя се усеща като абсолютна магия. Усеща се, сякаш съчетава в себе си абсолютно всички елементи. Това
прави магиосника. Той съчетава в себе си водата, земята, въздухът и огънят. Какво по-хубаво от това да изпитваш тези усещания с своят партньор? Може да бъде с родната ти душа. Пак казвам, не уточнявам връзката всъщност. Започнах така с по-партньорска насоченост, но пак казвам, може да бъдат някакви работни отношения. Могат да бъдат и работни отношения с някой, с който творим нещо важно, нещо съвместно. Партньори сме в бизнес, но това означава, че наистина тези отношения са абсолютно хармонични и наистина биха донесли невероятни резултати. Защото става въпрос именно за овладяването на 4 елемента. Така че честито. До тук за тези отношения научаваме много хубави неща. Но сега идват и предизвикателствата, защото къде сме, ако няма и такива? В настоящия момент, към този момент, когато слушате това видео, какво трябва да знаем за тези отношения? Още, че, за съжаление, има доста вътрешни блокажи и саботажи. Има вътрешни страхове. 10 мечове се падна обърната, което всъщност е хубав знак, защото означава, че се преодоляват много вътрешни блокажи и страхове. Човек стига абсолютния си предел, в който вече няма на къде да бяга от страховете си, от това, което го притиска до стената и не му дава покой. Тоест трябва да бъде напълно искрен със себе си. И обръщайки се тази карта ни казва, че ние в момента успешно се освобождаваме от тези страхове. Но процесът не е лесен, защото отново ни излиза осмица мечове, както и в предното послание от Вселената, че ние сами се затваряме и ставаме затворници на собствените си страхове. И единствените, които могат да ни спасят, това сме самите ние. Само ние можем да излезем от този затвор, който сами сме си създали. Махайки тази превръзка, виждайки, че всъщност не сме оградени от всички тези мечове и има къде да излезем. Има пролука. Въпросът е да повярваме. Още това, което трябва да знаем за тези отношения излиза много силна женска. Буквално излиза влюбената жена. Може би жената е тази, която създава тези отношения, може би тя ги води, може би с нейната емоционалност тя ги идва ми креатира, да кажа, нали, от creating, като creative art, като изкуство. Защото това е кралица чаши. Тя е кралицата на изкуството, на емоциите, на водата, на меката енергия. Тук отново виждам творчески процес. Има нещо много творческо в тези отношения. Пак казвам, има силно изразена женска енергия. Според мен тя е наистина водача, който води тази връзка или тези отношения, каквито и да са те. Имам обаче излизане от ситуация, като последна карта, която попитах. Какво трябва да знаем за финал за тези отношения. Виждаме напускане от ситуацията. По принцип, осмица чаши се падат, когато напускаме някои ситуации, които все още не са напълно изчерпани. Тоест, ние оставяме за себе си пълни чаши с ясното съзнание, че ги оставяме. Че все още има нещо там, но ние се тръгваме. Ето тук идва въпроса. За някои хора това означава, че може би наистина ще стартират нови отношения, но преди това ще трябва да излязат от ситуация. А за други хора може да означава и напускане на приключване на някакъв цикъл. Но, пак казвам, всъщност, бидейки първите карти, които видях, и тази, ми е много трудно да си представя, че при наличието на всичко това, тук, някой може да си тръгне от тази ситуация. По-скоро, ако има някакви вътрешни страхове от тази ситуация, ако има някакви вътрешни страхове, колебания и блокажи, ако нещо пречи на тази връзка да се развива или тези отношения, ще трябва да се напусне тази ситуация, която носи този дискомфорт и тези страхове. Да видим картите, ще ни кажат ли нещо последно. Какво трябва да знаем за тези отношения? Какво ще бъде това напускане? Кой ще си тръгне? Откъде ще си тръгне? Излиза ни луната. Няма да разберем.
Щеше да бъде много лесно, ако можехме да разберем, но до края на този месец ще се случат много неща. И отново се пада картата Седмица чаши, картата на изборите, и това беше картата, която направих, когато направих първата дневна прогноза, се падна точно именно седмица чаши. Седмица чаши. След бяха мечовете седмица чаши, имаме избори, чувстваме се залати от избори, ако може така да се каже. В един момент имаме много неща, между които да избираме. Дава ни са луната. Все още не е ясен изхода и не е ясен финала. За много хора ще е време на някаква равносметка. Ще е време на, както казах, изчистване на някакви блокажи. Ще трябва да се свържем обаче с интуицията си. Това ще е изключително важно, да се свържем с интуицията си, така че да вземем наистина най-правилното решение. Няма нищо фатално, както обичам да казвам, поне докато сме тук и можем да създаваме нашата реалност, няма нищо непоправимо. Нека просто да се опитаме да правим най-доброто, на което сме способни. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се това послание да ви е било полезно. До скоро!